Здравейте! Днес записах това видео с практики за подобряване на стабилността при ходене по молба на една моя приятелка. Нестабилността и клатушкането при ходене при възрастни може да се дължат на различни фактори, които са физически, неврологични, сетивни, медикаментозни или психогенни. Най-често срещаните причини са неврологични, свързани с работата на мозъка, неправилна връзка в нервната система между мозъка и мускулите, болести на Паркинсон, инсулт, сензорни нарушения, като зрителни проблеми, вестибуларни нарушения. Възможно е да се дължат на ортопедични или мускулно-скелетни причини, сърдечно-съдове или метаболитни фактори, като ниско кръвно налягане, ниска кръвна захар, анемия, сърдечна недостатъчност. Понякога при употребата на различни лекарства също е възможно да се появява виене на свят и нестабилност при ходене. Нестабилността също като една причина са психогенни и конюнктивни фактори, свързани с страхове, депресии, тревожност, деменция, възрастови промени в тялото, които водят до отслабване на мускулатурата и забавено адаптиране към неравен терен, промени в светлината, умора, по-бавни реакции и така нататък. Ако нестабилността е наистина критична, трябва задължително да се обърнете към лекар при наличие на сериозни симптоми, като замайване, главоболие и така нататък. Аз днес ще дам една кратка йога практика, която да помогне при леки нарушения да постигнете един по-добър баланс, една по-добра връзка между ума и тялото, освобождаване от стреса, усилване на мускулатурата на краката и на цялостния корпус, което ще ви помогне да подобрите баланса си при ходене. Йога по принцип е подходяща винаги като допълваща терапия при всички причини на нестабилност. Тя забавя дегенеративните процеси, поддържа автономността на тялото, подобрява настроението, но не е заместител на медицинско лечение или рехабилитация. И така, нека да започваме. Първата йога практика, която съм ви подготвила, това е диафрагменото дишане. Диафрагменото дишане успокоява нервната система и подобрява телесната осъзнатост. Диафрагменото дишане се изпълнява като дишаме вместо с белия дроб, дишаме с корема и при издишване с диафрагмата избутваме нагоре влезлия въздух в корема. За да осъзнаваме движенията си, правим следното. Едната ръка слагаме на гърдите, другата ръка слагаме на корема. Поемаме дълбоко въздух, като се стараем гърдите да останат неподвижни и целият въздух да отиде в корема. След което при издишване, издишваме като вдлъбваме навътре корема дълбоко, така че да избутаме въздуха, който да излезе, и го глътваме навътре, като усещаме как диафрагмата практически се качва нагоре и се мушва под гръдният кош. И така, нека да започваме. Това дишане се изпълнява около 5 до 10 пъти. При напреднали можете да го правите до 5 минути на ден. И така, започваме. Вдишваме дълбоко с корем. Както казахме, гърдите остават неподвижни. Контролираме с тази ръка. Вдишваме. Корема се избутва напред и сега при издишване вдлъбваме корема, гърдите остават неподвижни, издишваме през носа и прибираме диафрагмата нагоре. Отново вдишваме, издишваме. Ще го направя така, че да можете да виждате отстрани, да виждате ръката ми, как се вдлъбва корема. И така, вдишваме отново. Гърдите неподвижни, вдишване, издишване през носа, издишваме. И последно. В началото ще
е трудно да тръгнете да бутате диафрагмата нагоре, защото тя е залепнала, но с повторение след всеки следващ път ще усетите как диафрагмата всъщност лесно може да се придвижи и да се избута нагоре. И така, сега нека да продължим с следващите йога практики. Подготвила съм ви няколко асани за подобряване на координацията и стягане на целия скелетомускулен апарат в долната част на тялото, които ще ви помогнат за един по-добър баланс при ходене. И така, първата поза е поза планина. Тя подобрява осъзнатостта на стойката и баланса. Поза планина, тадасана, се изпълнява с краката са стъпали на ширината на таза. Стягаме корема, като прибираме напред корема, стегнати са бедрата. Бедрата са стегнати и ръцете са покрай двете страни. И така, вдишваме 5-6 дълбоки и бавни вдишвания, издишвания. Стараем се през цялото време корпуса да е стегнат. Тежестта е върху двата крака, стабилно стъпили, целите стъпала, колената са леко свободни, но бедрата и корема са стегнати. Гърба е изправен. Вдишваме бавно. Издишваме. Може да усетите леко клатушкане. Фокусирайте погледа в една точка пред вас или пред краката ви, за да запазите баланс. Вдишване, издишване само през носа. Бавно и дълбоко. Още 2 пъти. И последно. При напредване и подобряване за усилване на тялото може да го задържате около 1-2 минути. Следващата поза е Утхита Хаста. Утхита Хаста се изпълнява стъпал на един крак. Добре е да имате стена покрай вас или стол, с който да се поддържате. Тялото е изправено, краката са стъпали напред стабилно и повдигаме, държим се някъде, при подобрение, когато станете по-напреднали, може да не се държите, повдигаме единия крак напред. Можем да започнем с леко, от ниско и задържаме 10-15 секунди. Можем с напредване да увеличим и да дигнем по-напред. Когато станете по-добри, упражнението се изпълнява последният начин. Задържате баланса, гледате в една точка. Като начало започваме с тази поза ето тук. Така, това е достатъчно като начало с единия крак и сега вдигаме другия крак и задържаме. Около 10 до 15 секунди. Увеличавайте времето, докато стигнете до 30 секунди на крак, до 1 минута на крак. Гърба през цялото време е изправен. Изправен е крака. Дигате крака до там, докъдето коляното също остава изправено. Унхита Хаста. Така, това е достатъчно. Следващата поза е поза дърбо. Също се изпълнява на един крак. Добре е да имате стена или стол до вас като начало. Позата се изпълнява за съвсем начинаещи. Можем да тръгнем от тук. Стъпалото на вдигнатия крак отива и се закача под коляното, за по-напреднали върху коляното, но никога на коляното на другия крак. И вече за най-напреднали позата се изпълнява последният начин. Като начало задържаме 10-15 секунди. Корема е стегнат, дупето е прибрано така, че да няма чупка в кръста. Задържаме, дишаме бавно, 5-6 дълбоки. Вдишвания, издишвания, дръжте се някъде, ако усетите клатушкане. С течение на времето казах, увеличаваме времето за стоене на един крак. И повтаряме. Или почвате от тук, като начало. Ръцете може да стоят в страни за запазване на баланс. Когато губите баланс, изберете си една точка, която да гледате без погледа ви да се движи. Дишате бавно и дълбоко. 5-6 дълбоки вдишвания и издишвания.
спускаме бавно. Следващата поза е поза стол, за нея вече говорихме в едно от видеята, тя много често се използва. Стъпваме двата крака, ходилата са успорени един на друг, леко разтворени на ширината на таза и тялото тръгва надолу, като че ли сядаме в един измислен стол. Гърбът е изправен, не се изгърбваме, напълно изправен, колената не се подпират и оставаме в това състояние. Колената не отиват по-надолу, така че трябва да виждаме поне големите си пръсти, до тук е достатъчно. Корема се стяга прибран, ръцете могат да останат в намасте или да ги вдигнем нагоре изправени. И така задържаме като начало 10-15 секунди, увеличаваме до 1 минута, а по-нататък може и до 2 минути. Така, следващата поза е тандемно ходене. Тандемно ходене, добре да имате парапет покрай вас, ако усещате нестабилност и загуба на баланс или стената, която да се подкрепяте. Тандемното ходене се изпълнява като стъпваме с единия крак, а другия крак, петата на другия крак, стъпва пред пръстите. Ходим по права линия и винаги петата стъпва пред пръстите. Права линия, петата стъпва пред пръстите. Може да разтворите ръцете за запазване на баланс. Петата стъпва пред пръстите. Бавно, осъзнато, корема е стегнат, бедрата са стегнати. Като начало можете да го изпълните. 10-15 минути, както малките деца ходят по една града. Така си представяте, че ходите, че сте малко дете и ходите по една града и трябва да запазите равновесие. Гледайте напред на около 30-40 см пред очите ви, нека да погледа. Изпълнете го няколко пъти по права линия, изберете си една права линия на килима, мокета, на йога стелката или на плочките пред вас, така че да запазите правата линия. И така, последното упражнение, последната асана, това е гирлянд. Асана гирлянд се изпълнява с разтворени крака, петите са малко по-отворени от рамената, пръстите гледат в двете посоки, клякаме надолу, до където позволява тялото, така че да се отпуснем и с лактите избутваме навън колената. Ръцете застават в намасте, задържаме като начало 10-15 секунди, с течение на времето може да увеличите до 1 минута, минута и половина. Като начало 5-6 дълбоки, бавни вдишвания и издишвания. Повтаряйте тези йога асани заедно с диафрагменото дишане всеки ден. Увеличавайте времето за дишане, увеличавайте времето за всяка една асана и ще забележите как след 3 седмици резултатите в тялото ви ще се покажат. Постепенно ще започнете да подобрявате координацията си с подобряване на мускулатурата и баланса в него. Желая ви прекрасен ден! До нови срещи!